Благодаря, господин Николов, че приехте поканата на телевизия Европа да бъдете наш гост. И аз ви благодаря, че ме поканихте. Господин Николов, как гледате на действията на сръбските власти спрямо българското национално малцинство, живеещо в западните покрайнини? Аз не съм изненадан. Първо, това е един симптом, че Сърбия действително не е наясно с външнополитическата си ориентация. Тя се намира в едно разкрачено положение. И ако тя наистина се стремеше към членството си в Европейския съюз, тогава съвършено трябваше да й бъде съвършено ясно, че трябва да се направят съответни промени по отношение на съседите си и предимно по отношение на малцинствата в самата Сърбия, които все още се намират под едно напрегнато положение, наследено от времето на Милошевич и, разбира се, под натиска на крайния великосръбски национализъм, който се стреми към тяхната асимилация или по-точно казано сърбизация. Така че аз не съм изненадан от това, защото сегашните управляващи в Република Сърбия всички са от ястребите, които водеха войната в Босна, Хърватия и на Косово. Те явно не са си сменили все още вижданията си и все още отстояват собствената си политика, която се стреми по някакъв начин да постигне целите си, които не може да ги постигне през 90-те години. Как живеят българите в Босилеград и Босилеградско с оглед на замърсената околна среда, на която сме свидетели през последната година и половина-две? Значи, най-големият проблем е икономическия проблем, който ги остави без работа и който ги отправи към София да искат българско гражданство. В момента, който придобият българско гражданство, те или се настаняват тук някъде в България, или просто излитат през терминал 2 в Западна Европа. Това, което се случи през последните 3 години, т.е. с откриването на мините в Босилеградско за цветни метали и изпускането на силно замърсени води с неизяснено съдържание в реките, притоците на Драговищица, те силно замърсиха околната среда. На нас се направи впечатление, че през последните няколко години силно се увеличават онкологичните заболявания. Това го виждаме както по структурата на смъртността, така и по това, че много хора се обаждат в птица и търсят специализирана медицинска помощ, която го казваме тук от Съзвойна медицинска академия на други начин. Очевидно, че в този район става нещо. Ние не сме наясно с размерите на екологичната катастрофа, защото изследванията, които се опитахме да правим на граждански начала, са доста противоречиви, пък и нямаме необходимите ресурси, за да изясним колко и за какъв вид замърсяване става. Изненада ли ви изказването на министъра на външните работи на Република Сърбия и вице-премьер господин Ивица Дачич по отношение на българското национално малцинство? Не ме изненадва. В крайна сметка той каза, че то представлява само 26% и че България била 0,26% от сръбското население и че България била много шумна в Европейския съвет, когато поставяла исканията да се спазят правата на българското малцинство. Значи за мен това са факти. Това е действително така въпрос. И как се стигна до тия 0,26%? Именно тук се крие отговора на трагичното положение на българското малцинство, защото за да се стигне от 120 000 души население, което България оставя през 1920 година и да се стигне до сегашните 18 000 души, явно е водена една целенасочена систематична политика за сербизирането и за асимилирането на населението. Това, което Дачич упорито отказва да отговори на въпроса, къде са останалите, защо се стигна до тази грешка. Не съм изненадан изобщо от това отношение. В крайна сметка това изказване беше в контекст на техните политически престрелки с Черна гора, където явно позицията на сръбската държава сериозно се клати и където процеса на закръглянето на държавната рамка на Черна гора отива към заключителната си фаза. На къде отива днес според вас Сърбия, господин Николов?
Трудно ми е да определя, но явно Сърбия все още няма ясна външно-политическа ориентация. Тя всъщност не знае на къде отива, защото там се пресичат най-различни интереси. Освен европейската риторика, която от време на време казват, освен отворените 18 преговорни глави, от които само по две има известен напредък с Европейския съюз, ние виждаме все по-засилено китайско присъствие, много засилено турско присъствие и, разбира се, руското присъствие, което ме кара да си мисля, че Сърбия всъщност печели време, печели някакъв, изчаквайки някакъв удобен момент, когато на Балканите ще се появи възможността за прекрояване на границите, когато те ще се опитат да решат националния си въпрос, така както са го поставили в началото на 19 век. Т.е. създаване на етнически чиста държава върху определени етнически и исторически територии, както те са си ги набелязали до скорото. Друг въпрос е, че тия територии в момента се намират в съседните от нея страни, което е изключително опасно. Сближаването с Русия как се отразява върху сръбската демокрация, господин Николов? Зле. Значи този олигархичен система, олигархичната система на управление, която е характерна за режима на Путин, вече се установява и в Сърбия. Виждаме едни много богати хора, които приватизирайки държавата, създаване на една система на олигархия, купуват медии, манипулират изборите, купуване на гласове по установената вече схема, което не дава никаква възможност Сърбия да се демократизира, т.е. да изплуват на повърхността проевропейските сили, т.е. либералните течения в Сърбия представят само 0, около 4% максимум. И виждаме, че подкрепата за националистическите партии в Сърбия е съвсем сериозна. От друга страна виждаме и една опозиция, която също е националистическа и която вместо да опонира на Вучич, че действително реформите изостават и че се забавя процеса на интегрирането в Европейския съюз, те го атакуват от ясната страна, че не е достатъчно настъпателен, т.е. че не е достатъчно националист. И виждаме какво ставаше с Бошко Обрядович, Дверни, които също са там вътре в опозиционния блок и които Вучич по-скоро е атакуван заради това, че не е достатъчно националист, а не за това, че е националист. Говори се, че може да има бойкот на парламентарните избори в Сърбия в края на април месец. Това добро решение ли е за сръбската демокрация? Общо взето, бойкота на изборите не е добро решение, но с оглед на това, че Сърбия не се е преборила все още за провеждане на демократични условия, условия на свобода и демокрация, условия на свобода на медиите, това може да бъде някакво решение, т.е. може да бъде продължение на борбата за постигане на по-демократични, по-нормални условия за провеждане на изборите, но вече виждам, че управлението на Вучи предприема и други мерки, очаквайки това, т.е. свалянето на цензуса от 5% на 3%, което дава възможности на много малки партии. Явно това ще даде възможност на радикалната партия на Воислав Шешел да влезне в парламента и да се легитимира отново като част от управлението на Република Сърбия. 140 години след установяването на българо-сръбските отношения, къде се намира днес София и Белград според вас? Първо не съм съгласен с тази формулировка. 140 години България и Сърбия, както и да ги изчисляваш, не можеш да ги изкараш 140 години, защото Сърбия прекъсва държавния си континуитет на 1919 година, 1 декември с откриването и едва през 2006 година с обособяването на независимостта на Черна гора отново се възстановява държавността си. Така че тук се крие една уловка, която според мен не биваше да става по един такъв начин, но исторически погледнато това. Мисля, че нищо не се е променило в българо-сръбските отношения. Все още съществува една
доза на цинизъм, когато говорим, че българо-сръбските отношения никога не са били по-добри, че са, ние сме съседи, че трябва да се стремим към по-добри отношения. Аз мисля, че това, че това не е искрено, не е достатъчно добре. България и Сърбия винаги са били в различни геополитически блокове, винаги са воювали една срещу друга, когато една се намират в Антантата, едните са на централните сили и по време на Втората световна война, пак на противоположната страна и днес. Когато Югославия важеше, че се стреми към Запада, България се стремеше към Изтока, сега е точно обратното. Като България се стреми към Запада, а Сърбия се стреми като че ли към Изтока, така че ние винаги се разминаваме. И това разминаване явно си има своите причини, така че да се говори, че отношенията са добри, както често чуваме на високо равнище, значи да се да се премълчи в крайна сметка и нашето трудно положение. И когато казваме, че отношенията между двете държави са добри, това значи, че ние сме жертва на тези отношения, че просто нашите проблеми са загърбени, за да могат отношенията между двете държави да бъдат добри. Според мен нашето положение трябваше да бъде добро, за да могат наистина отношенията между двете държави да са искрено добри и да се поставим на стабилна основа. Това не се случва, за съжаление, през изтеклите 140 години и никога двете държави не са имали коректни, добри, честни, добросъседски отношения. Положението на българското малцинство е най-добро доказателство за това. Благодаря ви, че бяхте гост на телевизия Европа, господин Николов. Аз ви благодаря. На вас и на вашите знания.